Ако сте решили да работите брокер и че ще платите комисионна, или пък просто сте се примирили, че ще платите комисионна, то изберете на кого да я платите. Интервюирайте няколко брокера и си изберете най-подходящия за вас. Този, с който най-лесно ви върви комуникацията и този, с който би ви било най-приятно да работите. Не дейте да си давате парите просто на някакви хора, излезнали от тук от там. Вчера бях на оглед на апартамент, който аз предлагам, с колега от друга агенция, няма да я споменавам. По време на огледа колегата, който беше довел своя клиент, изговори толкова много глупости и се държа толкова неадекватно, че и двамата с клиента му се споглеждахме постоянно и не можехме да повярваме на това, което чуваме. Не минаха и 2 часа, откакто свърши огледа и неговия клиент ме беше намерил през нашия сайт, за да ме помоли аз да му бъда брокер от тук насетне, защото вече не издържал на работата си с конкретния човек. Избирайте на кого да си дадете парите, вместо просто да ги хвърлите някъде. Поздрави и хубав ден!